И здравейте YouTube, аз съм Дедзонец, с мен е VC Gamer 3 и не смислим да скачаме в дупката. Имаш ли годинка? Я ми дай годинка. Ама... Усмотно. Ай. Дано не ми лаги. Ай, дай, той няма никой. Ай, пи. Чай, че не си изпих регенката. Ай. О. А той този буснат, аз го пръснах. Не да изкача най-отдолу. Дай. О, снайпер го да е тука. Допнах идеал. То снайпер го да ми тим. Не, спри. Я вземи. Чакай, аз ги взех. Не, той кой знае в какъв. Някакъв снайпер го отдел. Тими. О, някакъв тука. Чай да ям годинка. О, браво, взимай. Аз държа. Влизай горе в паяжината, има ново, горе в паяжината. Качвай се от тука. Нагоре качвай се и влизай в паяжината, бързо че идват. Влизай. Имаме ли клан бейс? Пиши клан бейс. Те не могат да удрят. Амо? Мене могат, не знам. Лаят убиха ма. Нищо. Не знам как ме убиха клан бейс. Ама ти не си ма промотнал. Напиши клан промот и ще излязат две главички и цъкни на моята. Готово. Дента бърка. Ай. Тей меч. Дай сега, аз стоям за стрентките, донеси ми там. Аз ще донеса. Айде. Доста добре ги пръснахме, ама съгласна е. Да. Дай спал. Мога да сетнеш в дупката някъде по-отгоре. Сега ще покажа. Само дупка, само напред съм. Къде си? Чай и на Васи смърч. Още ли с фулките? Само с фул меча прибрал брадвата. Ела наляво, че са много. Дай. Чай. Фърлих меча. Оп, даймандки. 2. Беги. Чай да дойда. Опа, че ме стресира. Дай ще ги чакам. Дай, аз съм почнах комбо. Аз съм жив. Аз избегах. Пак си метнах меча. Не. Уф, че се стреснах. Ти утре си, искаш да ти направя снимка, долу са 7 човека. Чай, че съм бахте буснат едната си игра.
Тук какви комбота, брат. Този пък отдолу не го видях. Нищо. Айде, идвай. Идвай, да скачаме. Взимам проти единичка. Този път аз се взема хилтки. Ти искаш ли? Вземи си 2-3. Вземи си 3. Аз се взимам шар 2. Аз се взимам шар 2, фаер 2. Взимам си те, 2 спитки, една фаерка и една регенка. Дай ми и такос. Еги. Да, къде отиде той? От тебе ли и дъската? Сериозно ли? Сега трябва да я взимам. Хубаво. Те. Кола. Ти видя ли на какви комбота ги почнах, майко? Май нямаме такос. Не, аз ще намеря. Оп. Знаеш ко? Я го дай. Такова е. Такова. Ти дар колко ли бе? Остави го тей. След малко ще го направим, да. Айде да варим. Що не сой дърво? Не бе, тука горе, айде остави, идвай. Спал. Много викам. Не. Добре, сега се чувам добре, ладляо. Аз преди вчера снимах, ама... Аз пия фаерката. Пи. Не сега чуй да е за последно опит, там има някакъв. Дай. Дай, тука. Дръж го. GG бе. Кафе противничка. Нищо, дай. Какъв този е? Ебах ти кучето, как се е такова там? Умри бе. Зад нас. Нагоре, идвай нагоре. Опей го. Левна. Хайде да вървим на мелето и да... Чай, оставим го. То си взяде лек, бягай лек. Добре. Беги да му изтече лега. Някакъв ми пресрещна. И да, хора, това мисля да е от клипа и чао от мене.